последния въпрос, който искам да ти задаме. Какво могат да очакват хората от книгата? Сянката на Оргот е всеобхватна. Идеята беше да въведа възможно най-бързо читателя в този огромен свят на Гундахар и на Оргот. Ако се бях отдал по принцип на дълго писане в стил Джордж Мартин или Толкин, първа книга ще да стане от 4 части. Въпреки това смятам, че има по нещо за всеки. За хората обичащи описания на дълго, на широко, изразяващи нечии чувства относно прическата на друго лице, има ги. Ако обичате естетични, красиво написани, кратки описания, без да се навлиза в подробности, но даващи достатъчно информация, за да заработи фантазията, има ги. Ако сте фенове на бързо развиващи се действия, има го. Специално за феновете вече на бавното, монотонно действие, развиващ стил индийски сериал, ще трябва да почакат за следващите книги. Предполагам, че това ще бъде включено и в бъдеще. Тук идва ред да посоча, че следващите може би 3 тома ще има промени, ще се наблегне повече на местните интриги и конфликти, но за читателя ще бъде именно по-лесно да навигира по картата и да проследява събитията, защото в Сянката на Оргот е достатъчно информативна. И говорейки за картите, вече показа едната, всички са правени от мен на ръка, по тях е изграден и светът, като във всяка следваща книга светът ще се разширява в различни посоки и ще се появяват нови карти. Така в последния том ще бъде представена една голяма и всеобхватна. Ще допълня само нещо за това кой е основният антагонист в книгата. Това всъщност читатели няма да го разбере до края. А в края на целия епос пък обещавам, че ще бъдете още по-изненадани. Толкова е лошият. Гарантирам ви. Идеята е да заработи на максимум въображението, да потиквано от неистовото любопитство и да ви накара да прочетете книгата, когато излезе от печата.